Ама вете колана, как правиш от тебе, де? Айде, провинците! Ха! Ха! О, Чони, дайте се! Айде, провинке! Давайте си! О, стига, че ме заболяха ръката. И още малко до края, айде. Добре, чакай само да види колко е висок камък. Мале, Ивайло, тук ако ти излезе някой мечка скъпиша така, че гледай какви гори са. Чакай малко, само и те горите, бе. Камъник, те виж на какъв камък си се качил. Ще опалне батерията, няма да ви изкрип.